Решихме, че ще ви бъде интересно да погледнем заедно под красивата фасада и да видим как се случва масажът от машината. Това тук е емблематичната за Rexton извита шина, така наречения SL Track механизъм. Благодарение именно на тези извивки столовете пасват толкова добре по тялото. Това е начинът да се постигне наистина дълбок и ефективен масаж. Виждате масажните глави. От качествен силикон те правят така наречения 3D масаж, като се движат освен нагоре и надолу, също и настрани и в дълбочина. Нека видим и механиката за различните масажни техники. Имаме и пълен контрол над интензитета.